Съхранението и подбора на информация е изкуство. Всеки агент ще потвърди. И най-вече съхранението. Проблемът е, че физическите места, на които пазим дигиталната си информация, са преходни. Смартфон се пука, лаптоп се залива, хард диск пада. Примери много. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно. Аз съм Никича и днес ще обърнем специално внимание на твърдия диск и неговия по-бърз наследник SSD-то. Колко здрави и издръжливи са и как да разберем кога е дошло време да ги подменим. Дигитализацията е в световен подем. Вече и баба знае Zoom. Но изгорели харда на компютъра или SSD-то на лаптопа, трябва да се сбогуваме безвъзвратно с всеки мегабайт спомени или таблици с корпоративни отчети. Болката си е болка. Преди да поговорим за превенция обаче, нека първо се запознаем с основното. Що е то твърд диск и какво е SSD? Хард диска е основното техническо средство за съхранение на информацията в компютъра. В момента имаме реално два вида хард дискове. Един е хард диск в традиционния си вид с въртящи се магнитни плочи, а втория е SSD, така наречен Solid State Drive, който е изпълнен изцяло с чипове и се записва информацията без да имаме магнитен носител в нея. Основната разлика между обикновения хард диск и SSD-то е в производителността. SSD-то е в пъти по-бързо и то няма нужда от време за търсене на информацията, защото тя е записана в чип, който директно се адресира. Докато хард диска с магнитната си плоча има нужда от време да намести магнитните глави, така че да прочете от определен сектор на диска определена информация. Един хард диск не е надеждно място за складиране на важна информация. Тя трябва да бъде записана поне на две места или някъде в клауд, който сами клауд се грижи за живота на тази информация, която сме записали. На класическия хард диск можем да правим хиляди презаписи върху едни и същи сектори за информация. Това не се отразява на живота му. Не стои така въпроса при SSD диск. При него има определен брой презаписи на всеки сектор, което дава яснота за дължината на живота му. А именно? Обикновено SSD-та, които са за десктоп компютри, те са от 0,7 до 1 път презаписи на ден на целия капацитет. При хард дисковете дизайна, информацията да живее 7 години, но това е дизайна, не е гаранция. Само при SSD-та причината за повреда може да бъде износване на самия диск от прекалено много записи върху него. Обикновено при хард дисковете там се поврежда самата медия, прави микрокорозия върху магнитните плочи или електронна повреда. Ефтиният дизайн на захранването, което не може да направи стабилно напрежение, също е причина за повреда на този тип устройства, която може да стигне дори до фатален край. Слава Богу, производителите са свели тези случаи в рамките на 1-3%. Въпреки това, възможно ли е да хванем в крачка диск, който се устремил към сдаване на багажа? Има технология, която се нарича SMART. И тя е самодиагностика на самия диск, която се извършва постоянно. И може хард диска да ви предупреди, че ще има проблем. Вече проблема е възникнал, но проблема ще става по-голям и този хард диск ще спре да работи. Трябва незабавно да направи архив на друго устройство на цялата си информация и да си потърси нов хард диск. И след което, ако този хард диск е в гаранция, да използва гаранцията на производителя, която е 3 или 5 години. Хард дисковете имат достатъчно резервна площ върху плочите си, така че при малки отклонения проблемните им сектори да бъдат презаписани и работата им продължава нормално. Драмата идва, когато отклоненията станат твърде много. Тогава устройството започва да дава грешка. Много от хард дисковете, когато тръгнат да се подвреждат, започват да стават само в режим само за четене. И когато може да прочетете информацията, не може да запишете нищо върху тях. Обаче, ако това ви е системния диск, самия Windows не може да тръгне, защото той най-малкото извършва някакъв запис на лога на стартирането си и самия Windows спира да работи. А сега, как да разпознаем симптомите за това, че хард диска е на предела на жизнените си сили? Когато хард диска е стар, понякога може да се чуват по-специфични звуци от него и да почне да работи по-бавно, което са симптоми, че този хард диск ще се повреди, но нямаме гаранция дали това ще се случи след един ден или след 3 години. Това, което аз съветвам моите клиенти е, един хардуер трябва да бъде спрян преди той самия да бъде
повреден от само себе си. Тоест, ако искате да имате надежна работа, си сменяйте на 5 години хард дисковете и цялото електронно оборудване. За да обрисуваме с действие всичко казано до тук, ще ви покажем някои интересни и полезни технологии, свързани с грижата за твърдия диск. Имаме проблемен хард диск, който не тръгва, дава грешка при стартиране и трябва да го тестваме. Имаме тестов компютър, към който го закачаме. Самия компютър. И го включваме. Поради това, че е сървърно дъно, малко по-бавно тръгва. Обикновено при повреден хард диск, в началото преди стартирането на компютъра, получаваме още в BIOS-а информация, че смарт статуса на диска е bad, т.е. дискът е повреден. Тук ще влезем в BIOS-а на контролера. Като погледнем информацията, виждаме, че диска ни е failed. Този диск просто си е заминал. Очевидно в този случай и електрошок няма да помогне. За да не се стигне до този фатален край, ще разгледаме още една технология за диагностика на твърдия диск. Контролът за тестване SMART. SMART е технология за самодиагностика на самия диск и рапортуване на потенциални проблеми към компютъра, на който е закачен. В момента показваме на моя лаптоп неговия вътрешен диск, 512 гигабайта, който за 2 години е на 97% добър. Т.е. износването при него е 3% при нормално бизнес натоварване. Това означава, че това SSD ще изкара 5-7 години при същото натоварване, ако не се появи друг проблем в него. Всеки може да види смарт статуса на диска. Има купища диагностични програми, има безплатни програми, които проверяват статуса на диска и го четат. Като всичките тези безплатни програми четат само и единствено да го кажем най-стандартизираната информация. Много малка част от всичките смарт данни са стандартизирани. Една от най-добрите програми за диагностика на хард диска е HDD Scan. След като инсталирате, изберете устройство от падащото меню в горната част на прозореца и след това натиснете Tests. Ако програмата даде грешка след сканирането, е добре да смените вашето устройство незабавно. Друга интересна функция при хард дисковете е тъй наречения Health Test. Health Test е самодиагностика на самия хард диск, който той извършва сам. В момента имаме закачен един обикновен хард диск с преходник към USB, за да може да го закачим към лаптопа. И може да извършим няколко елементарни теста. Първото е Short Drive Self Test. Той продължава около минута и прави бърза диагностика на хард диск. Другото нещо е пълен тест, когато хард диск си прочита цялата медия и продължава от няколко десетки минути до няколко десетки часа, зависи от това колко е голям хард диск. Ако е 16 терабайтов, там ще трябва около 10 часа, за да бъде прочетен целият диск. Сега ще видите разликата, като направим тест с ново устройство. Закачили сме хард диск за тестване, който е 6 терабайта в добро състояние, на практика чисто нов. При него може да видим, че всички параметри са извън така наречения threshold, т.е. Всичко му е в норма. Когато този хард диск тръгне да се поврежда, параметрите тук значително ще се променят и ще получим health status неговото ми или warning или bad за него. Когато сме на warning, т.е. на предупреждение, трябва максимално бързо да изведем информацията от него. Когато вече се повреди, единствено специализирана фирма с лаборатория може да ни помогне за възстановяване на информацията. Ето как стои въпросът с фабричните програми за диагностика. Освен самодиагностиката на диска, тези фабричните програми извършват и тяхна диагностика с случайно четене и писане по диска, след което четат смарт статуса, за да видят колко грешки са възникнали по времето на този тест. Като да кажем, те се опитват да го поставят в най-тежка ситуация диска,
с възможно най-много премествания на главата и най-интензивно четене и запис. Ето го тук, Short DST Test Pass. Превенцията и балансирания начин на живот са ключа към здравето. Това се отнася не само за нас хората, но и за най-верните ни технологични спътници за съхранение на данни – хард диска и SSD-то. Затова се грижете за тях преди да стане твърде късно. А ако сте пропуснали някои от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, както и на нашата Facebook страница. До скоро!